Нападението на Славия, Иван Минчев. Дълго подаване към Куентин Зейдоров. Ще успе ли Зейдоров да играе с топката? Успя да свали. Възможно за Карфобиен. 1-0 за Славия. В 10-та минута Славия открива резултата с първата си по-сериозна атака в половината на Спартак. Варна първо начало за Славия. Александър Цветков не успя да се намеси по най-добрия начин. Но още веднъж изпълнението на Карл Фабиен, което маркира и първия гол с фантастика.